Здравейте, скъпи зрители! Часът е 11, освен ако не ни гледате на повторение или онлайн. Но при всички положения е време за семейно време с мен, мама Йоко. Ето какво сме ви подготвили за днес. В днешния епизод ще видите въпроси в парка, за или против. Разговор с доктор Ели Иванова за коригиращите каски, протезите, ортезите и корсетите при гръбначните изкривявания. Наука за здраве. Интервю с доктор Мирослава Цекова за видовете хреми и начините на лечение. Мама и татко питат, а имунологът доктор Цветелина Великова отговаря. Дневникът на една бременна. Личните откровения на мама Йоко. В днешното предаване ще си говорим за коригиращи каски, протези, ортези, корсети и гръбначни изкривявания. В студиото при мен е доктор Ели Иванова, която е специалист по ортопедия и травматология, детска ортопедия и консервативно лечение на сколиоза и гръбначни изкривявания. Сертифициран специалист в изработката на коригиращи корсети при гръбначни изкривявания и коригиращи каски. Доктор Иванова има богат опит в работата с деца. Към днешна дата работи в медико-техническа лаборатория ВИП+, и многопрофилна болница за активно лечение Пирогов. Здравейте! Здравейте! Как сте днес? Да, благодаря, добре. Ще си говорим за всички тези неща, каски, корсети. Каква е разликата между протези, ортези, каски и коригиращи, оформящи приспособления? Кога, какво се използва? Всяко едно е много различно. Протезирането е най-тежката част. Това е при дечица, които имат вродена аномалия, т.е. липса на крайник. Сега вече зависимост каква е липсата, има различни видове протези, но протезата е средство, с което се замества крайник, когато той не съществува или е частично развит. Докато ортезите, независимо от това дали са за фиксация на глава, торс или крайници, това са средства, които ограничават или коригират дадена позиция на наличен крайник, нали, на част от тялото. Така че протезирането е едно изцяло отделно звено, което е едно от най-тежките, защото отсъствието на крайник, особено на детенце, е доста така началото стресиращо за родителите, има нужда доста време, за да могат те да приемат нещата и естествено да продължат напред. Да се вземат мерките стъпка по стъпка. Да, много е важно. Дечицата от ранна възраст трябва да свикват с протезите под формата на игра, дори се слагат на кукли. Нали, идеята е да го приема като нещо нормално, нещо привично, което то ще ползва, както когато си ползваме обувките. Нали? Абсолютно, да. Няма нищо по-различно от това. Въпрос е детенцето да адаптира колкото е възможно по-рано, за да може да не изпитва неприязан после. Порасна ли вече чисто психологическата бариера да приеме протезата е много голяма. А е ужасно важно, защото когато особено е долен крайник, да, няма как да обучиме това дете в ходене.